Здравейте, хора! Днес съм ви подготвил един супер як сайт. Както виждате, ние се намираме в сайта CSGO Stash, накратко CSGO скинове. Така, днес ще ви покажа какви скинове съм си избрал да си взема. Нали, с съответно парите, които имам. Значи, започваме от Калашник. Калашник, както виждате, има много калашници, но аз съответно искам да си взема този Elite Build. То е много малко, но аз ще го сменя, защото за сега имам малко пари. Сега минаваме към АВП-то, гледайте сега само. Гледайте. Леле, разкош. АВП бум. Той струва 16 евро. Аз съм си избрал за 16 евро. И, както виждате, ето, минимално износен 16. Направо, вау, какво да кажа. И след това минаваме на М-ката. М-ката ще ми е Atomic Alloy, която е, да кажем, 3 евро. Не е чак толкова, но в български пари не е малко. Така, след това минаваме на пищаците. От пищаците 5-7, с който съм доста добър. 5-7 ще бие ето този Urban Hazard. То други по-яки няма, така че ето този ще бие. И да минем към USP-та. Както виждате, USP-та има много хубави, ама изключително много хубави. Но аз ще съм с това USP. Торк. Да. Така. С това ще съм. И да. Остава само... Да. Забравихме пиленцето. И той е много яко. Вижте. Мен ме кефи, не. Ето как виждате. Тествам полеви игри нали. Но аз няма да си вземам този. Просто ви показвам този, който е най-хубав и струва най-малко пари. Аз ще си взема StatTrak, който е тестван в полеви игри. Ето го. Не е чак толкова хубав, ама все пак си е StatTrak. И виждате, без сестинки, нищо особено. Много хубави скинове има тук за доста малко пари. Както виждате, ябуса. Но мен ме кефи повече слашета. Така. Да, ето го сайта, видяхте го. Дано ви харесва, това е главната страница. Тук си изберете на който скин искате. Ето има стикери, кутии има, нали, такива кейсове и shadow кейс особено го има. Ето виждате. Ето го. Може да ви спаднат доста хубави неща. И добре. Дано ви е харесал клипа. Аз бях NeoBBG.